Няма как да не ви представим и един кратък епизод на реалити формата Един премиер, един джип, една родина. Както винаги, Борисов посети поредния път шосе, който той лично строи съвместно с приятелските му фирми, които за сега не са обект на разследване на нашия главен прокурор Иван Гешев. И естествено остана доволен от свършената работа от самия него. Иначе става много хубаво, ще сте много доволни. Само още 2-30 дена и се надявам, като дойдеме да го пуснем, да стартираме и следващия лот до магистрала Траки. Защото кмета тогава асфалтира хубаво, получава добра подкрепа. Благодаря. От нас. Така Борисов умело предсказа и бъдещ епизод от нашето реалити, при който ще реже лентичките на този път, който сега го посещава. С присъщото му великодушие той признава и друг строител, близкия до него кмет на Бургас, който се оказа майстор по полагане на асфалт. Освен като строител на пътища и магистрали, друга основна задача на премиера е да строи спортни зали. Господин Борисов, актуалната тема, как ще коментирате? И освен това, много ми хареса залата. Не знам, вие от Бургас ли сте, но тръгнахме от една малка заличка. Тя стана по-голяма от арена Армеец в момента и е много красива и много хубава. Така че това ми е по-интересно да могат хората да видят какви огромни строежи се правят в момента и се завършват. На края на годината се надявам кмета да направи новогодишен концерт без маски в новата зала, да се порадвате. Така че добре сме направили. Премиера умело отклони въпрос на едната от придружаващите гумисирки за разразилия се корупционен скандал. Е, ние ще трябва да му сложим знак фалшива новина, понеже залата в Бургас е доста по-малка от залата Арена Армеец. Но пък затой майстора по полагане на асфалт кмета на Бургас ще трябва да организира грандиозно коледно тържество в новата зала. Както казва премиера, всичко е много хубаво. И тук досадната мисирка продължи с нейните гадни въпроси, като ги оправда с обществен интерес. И не знам от кого се вълнуват хората. Аз се вълнувам от да им направя пътища, зали, пречиствателни станции във Варна, трябва да се свършат тази седмица тръбата, с която кораба скъса. Аз от това се вълнувам. Така де, хората се вълнуват от глупости, а той е строител. Дава ни нови предобивки, ремонтира тръбата, която неговия варненски кмет остави да пълни морето с фекалии цели 9 месеца, понеже не знаел как да съобщи на хората за нещастната злополука, за която разбрахме след снимки на залива от Международната космическа станция. Премиера съобщи и списък какви пари раздава той на своите подчинени. Естествено, с силно занижени суми. И аз мога си напиша един и да кажа, за кмета на Поморие 1000 лева, за Горадов 2, за Нанков 3, за еди кой си 4. После вие казвате, коментирате. Един от хората, на който е давал премиера, това е Цветан Цветанов, построи с тези пари асансьор към небето. Хората се възмутиха, но Цацаров го оправда, а строителя на родината го съжали. Е, сега като оправдаха и Цветанов, и ние съжаляваме, че сме го отстранили, но тогава така беше. Помните много добре. Освен строител, покрай пандемията Борисов стана и доктор. Да, имам и аз приноса в медицината. Лечителни за коронавирус на това слънчице, хубаво, морски бриз, той минава. Вируса, така че да примамиме да дойдат и сърби, и гърци, и румънци. За румънците му подсказа кмета на Бургас. Но ние всички се надяваме те да дойдат. Но този път да не ни докарат свинска чума, за което престъпление Борисов ги разкри миналото лято. Завършваме, като ви пожелаваме едно чудесно лято на Варненския залив с придобивките, построени от нашия любим премиер Бойко
Борисов.